Здравейте, гледате Лице в лице. Снощи София беше окървавена, рушена, палена заради десетилетното управление на футбола, който отдавна не носи радост и празненства. Феновете искат оставката на шефовете на Българския футболен съюз. Едната коалиция на министра на вътрешните работи, другата коалиция на спортния министър. У нас безобразията се превърнаха в норма, срама е непознат за елитите. Защо не се променя това? Защо има недосегаеми и досегаеми? Защо има вечни ментори и вечни страдалци? Все едно, да се върнем към фактите. В студиото вече е бившия спортен министър, а сега депутат от ГЕРБ Красен Кралев. Здравейте! Здравейте! В един пост в социалните мрежи ви питате кой е кой, господин Кралев? Това ми е работата като народен представител, да задавам въпроси. Когато съм бил министър, съм отговарял и съм вземал решение. Сега работата ми е да питам. Ама вие знаете, значи, да питате 100 пъти, кой значи, значи знаете? Ами, няма работа да отговарям. Сега ще ви кажа. Първо, ясно е, че напрежението в футболните среди е стигнало върхната си точка. От тук нататък няма вече на каре. След като снощи беше извършен такъв погром в центъра на София, прераснал в улична война между протестиращи фенове и полиция. Значи нещата наистина са стигнали и са излезли отвъд предела на нормалното. Аз категорично не одобрявам никаква форма на насилие. Още повече да се влиза в битки с органите на реда, да всеки един протестиращ има право да изкаже свободно мнението си, да иска оставки, но да се влиза в ръкопашен бой с полицията. Това наистина е извън рамките на нормалното човешко възприятие. Проблема вече става не само спортен или чисто административен, как се управлява футболния съюз. Той става политически, защото виждаме, че заради него следват безредици, които нарушават сигурността на гражданите. Така е. Битки се водят вчера. Искате ли да чуете отговора на Борислав Михайлов преди мъничко? Той е излязъл от антикорупционната комисия, където е бил на разпит. Колегите казват, че биха могли да ни пуснат част от неговото изявление или разговор с колеги журналисти. Моля. Вашата оставка се иска от цялото общество вече в продължение на 24 часа. Защо? Ще ви кажа другата седмица. Имаме колективен орган, на който аз трябва да кажа какво ще направя. Така че не се притеснете за това. Всеки неща, които интересуват обществото. Всеки вие ги пишете преди да се даде. Всичко, което интересува обществото. Финансиране, разхождане на средства. Абсолютно всичко. Естествено, че чувствам вина, но за вчерашния матч не чувствам никаква вина, защото това е матч на УЕФА. И УЕФА решава къде, кога да се играе и дали да е с публика или без публика. Връщаме се в студиото. Продължава разговора ми с Красен Кралев. Нямате ли дежавю, господин Кралев? Сега се сещам 19-та година. Пак премиера тогава, премиера Борисов, поиска оставката. Нали помните на Борислав Михайлов? Не, разбира се как. Да. След което пак имаше ГДБОП, пак нахлува в централата, нали така, на футболния съюз. Тогава Борисов твърдеше, че акцията е свързана с съдии, които уреждат мачове. Официалната причина тогава беше онзи мач с Англия, в който ни биха 6 на 0, плюс расистските викове, които имаше там. И какво се оказа? Вие ходихте, вие искахте оставки, трябваше да им спирате парите. Е, той си е подарил оставката, Борислав Михайлов, след това винаги като... не думи. След не подай ефективно, напусна и след това ние като паднахме от вас, се пак върна се кандидатира. Така, тогава повода беше мача Англия. Края на тогава повода беше мача с Англия България. Причината за да се влезе беше точно корупцията в съдиството. Това беше причината да се влезе. Оттам нататък вече има работа на полицията, съда, доказателства, как се събират и така нататък. Аз смятам, че не няма как да носим отговорност за това, какво е свършено по това време. Ние към този момент сме свършили работа. Тук въпроса може ли да бъде избегнато това кръвопролитие вчера? Аз мисля, че можеше. Първо, няколко пъти питах, аз през предната седмица насочих вниманието, как е взето решението да няма публика на стадиона. Защото именно това ескалира напрежението. Имаше публичен натиск, мача да се проведе в София, да не е другаде, да има публика. Но вижте каква е разликата. Трябваше МВР и Футболния съюз да кажат ясно пред цялата общественост какви данни разполагат за евентуална подготовка за извършване на погроми на стадиона по време на самата среща.
Ако са имали данни, че само ще се иска оставка, това дали не е сериозно да затваряш публиката, да е без публика матч. Но ако са имали данни за подготвяне на ексесии, за нахлуване на терена, изстрелване на ракети срещу гостуващи привърженици, издигане на свастики, расистски лозунги, за които санкциите са огромни и които безредици биха могли да доведат до отнямане на човешки живот, само тогава единствено оправдано да няма публика на стадион. Ние този отговор не го чухме. Попитах няколко пъти, публично и дори хора. Няма такъв отговор. Аз мисля, че това обяснение трябва да бъде дадено съвсем скоро. Какви данни МВР е разполагало? Защото те имат агенти във всяка една агитка. Странното ми е, че всяка една фенска фракция в момента и агитка, е фен клуб, отказва официално да са участвали във вчерашните събития и се разграничават от това, което се случи пред националния стадион. Значи, кой е тогава? Кой е организатора? Дайте да видим организатора. Вие казвате, МВР има свои агенти във всяка фен група. И не сме го чули. Правилно ли да бъде поискана оставката на министъра на вътрешните работи, както настояват от Продължаваме промяната и Демократична България? Има си във всяка една административна структура, има си хора, които носят отговорност за това. А министъра не носи? МВР поеха своята отговорност, според мен. Има уволнен човек, който беше заместник министъра, не му помня името в момента, който е носил отговорност за организацията по провеждане на срещата. Аз казвам каква информация трябваше да бъде дадена, за да може обществеността да разбере наистина мотивите за затварянето на стадиона, защото това агресира хората. Второ, що трябваше да се разрешава протест точно там? Кмета го разреши. Терзиев. Защо? Може да се извърши по друго време. Може да се извърши пред централата на футболния съюз. Те не искат оставката на националния отбор или на други. Искат на футболния съюз. Имат си централ, нека да я проведат там. Значи, самото разрешаване, всички агитки да се съберат на едно място. Разрешаването, той протест да го има и ти да очакваш да бъде мирен този протест. Това е абсурд. Или не си подготвен, или тотално са те подвели съветниците, нали, за, не, да, може, за да може той да вземе, как ще разрешиш този протест да се осъществи, нали? Говоря за кмета. Така, няма как, той го подкрепеше този протест даже. И в един момент се оказа много изненадан, че имало такива битки. Ами всички, които са близо до спорта, знаят. Така че аз смятам, че без да се изяснят мотивите, нали не трябваше да бъде затварен стадион. А всеки път ли кмета носи отговорност и при белия автобус, и при битите младежи под колоните? Всеки път ли кмета е отговорен, когато разрешава един протест? Вижте, едно е политически протест, друго е когато тежки ултраси, крайно агресивни елементи, всичките те са познати, ги събереш на едно място. А това не е работа на МВР да даде знак до общината и да каже, ще бъде страшно. Ние не знаеме как тези хора са общували. Ние не знаем как МВР е общувало с кмета. И защо той е дал този разрешение за този протест. Да. Така че на тези отговори също трябва да се... Да ни съобщат. МВР да предупреди, че ще стане страшно. Да се изясни. Ами, може... Не, може трябва... да са предупредили ние, не знаем с вас. Вижте, УЕФА имаше и допълнителни офицери за сигурност, общували се през цялото време с полицията. В момента ще бъде изготвен доклад. Аз знам, просто трябва да се изиска този доклад, да видим, защото много се спекулира УЕФА, ФИФА, какво отношение ще има ли, какво ще ли направят. Но какво ще да стане, ако не се беше играл мача? Служебна загуба, никакви други санкции нямаше да има. Можеше да се играе в друга държава. Нямаше да има никакъв проблем. И тук вече е ролята на спортния министър, който той не носи пряко отговорност за организацията на срещата. Но той трябва да е лидер, това е в неговия сектор. Той трябва да е медиатор. Там, където нямаш власт да вземеш решение, там трябва да дадеш правилен съвет на институциите, които могат да вземат решение, за да може да се избегне кръвопролитието. Ами вие бяхте медиатор при предното искане на оставка. Ако това нещо се беше случило по наше време, Борисов щеше да ме извика, да ме нареди да направя поне 30 срещи, за да изгладим отношения, да сме наясно какво ще последва и как да се вземе най-точното решение да се избегне кръвопролитието. Имахме такъв случай по време на пандемията в пика, матч за купата на България, ЦСКА, Локо Пловдив. Здравните инспектори искаха да затворим стадиона. Аз си дадах аргументите, противопоставих се, като тези хора трябваше да ги оставим извън стадиона, ще да се повтори събитието. И тогава взехме решение. Точно по този повод ще ви попитам нещо. С премиера да поемам отговорност, матча да се проведе и да има
Аз помня, че тогава, 19-та година, той ви беше казал да спрете всякакви пари и всякакво общуване с българската, с футболния съюз. Между другото, споменахте спортния министър, не знам дали сте видели сега, ми донесох, аз не мога цялото да го изчета, но Министерството на спорта извърши успешен порядък, проверка на документацията по лицензирането на футболния съюз. И става ясно, че вие сте издали 20-та година, 23.01, безсрочен лиценз, въпреки че футболния съюз е имал задължения и тогава това не е трябвало. Това не е верно. Нали, ще ви кажа, всички аз федерации... Аз нямаше как да проверя всеки документ. Казвам, дали казвам, не съм го чел, не мога твърда, ще ви обясня ситуацията. Всички федерации, според изискванията на новия закон за спорта, който бяхме приели, трябваше да се прилицензират. Към датата на издаване на лиценза, всичко беше чисто. Е нямало установено задължение от страна на футболния съюз. Така, ние почнахме една проверка по едно домакинство за европейско първенство за юноши, което беше извършено, беше проведено 2015 година по сигнал на вашия колега Петър Нанев. По това време течеше проверката. Констатирахме, че има задължения в размер на 114 000, да не бъркам по памет сега сумата, след което те обжалваха в съда. И се съдихме. Значи, до произнасяне на съда, ако задължението не влиза в сила. То не е изискуемо. Тоест, когато вие сте издали лиценза, абсолютно съм категоричен, че лиценза, както на всяка една федерация, както съм правил до момента, лиценза е бил издаден спрямо действащите закони, спрямо наличната обективна информация към тази дата. Да пускат сега спекулации, абсолютно ясно е, що ги пускат в момента, защото от нищо не правенето им, нали, в момента се чудят как да си измият ръцете, тръгват по пътя на Радостин Василев, всичко да прехвърлят напредните. Но това си е техен проблем. Хората виждат кой какво е правил, какво прави, ще го оценят как трябва. Хората виждат кой какво е правил и какво прави, но ето сега вие видяхте какво се разрази около спортната зала в Бургас. Какво се оказва, че там? Какво се случва там? Аз съм изумен от това, което чух, как може този човек, който е министър, да дава толкова грешна и невярна информация на депутатите. Значи, или той е бил подведен от сътрудниците си, или наистина целенасочено е подвел депутата Антоанета Цонева, която му е искала информация по този случай. Значи, според техния доклад, залата не е годна за провеждане на състезания, оборудването не отговаря на световните стандарти, цената е много висока, като са абсурдни твърдения. Значи, арена Бургас е построена, има 30 000 квадратни метра РЗП, построена е за 66 милиона. Арена София има 20 000 квадратни метра РЗП, построена е за около 90 милиона. Значи, ние там сме свършили много добра работа за тези пари. Второ, получаваме едно писмо, което е от директора на академика до кмета Димитър Николов на община Бургас, защото община Бургас е съдружник с проценти в тази зала. И има право да получава обективна информация. От това писмо става ясно, че има доклад, който по някое време, мисля, че септември месец, е пратен до министъра, където ясно се посочва. Всяко едно оборудване пристигнало, има сертификат международен, годно е за провеждане на състезания. То отговаря. Значи, преди да се направи... Проверено ли е това? Абсолютно е проверено. Че е годно, че отговаря на специфик... Има сертификати, има които отговарят, нали, на това. Одита, как точно установява, че оборудването не отговаря на сертификатите, като те не са го разпечатали? Ами, то въпрос е друго. В крайна сметка, има ли състезание проведено там? Има много състезания тази вечер или утре. Мисля, че са така. Тази вечер или утре ще се проведе концерт за около 5000 души. Концертът залата функционира. Говорим за спорт. Всяка една има в този доклад, който е дарен до министър, е описано. Всяка една настилка, къде се намира, в какво състояние. Всяка една настилка, която е поръчвана през 20-та година, защото ангажиментите на моята администрация свършват към този момент, 20-21 година, ние сме дали заявка за оборудване съгласно спецификациите, които всяка една федерация е предоставила тогава. Добре, има ли писта за лека атлетика? Има, разбира се, че има писта за лека атлетика, която ще бъде монтирана, когато има състезание по лека атлетика. Това си е ангажимент на директора на залата, който казва, директора на дружеството, твърди в доклада си, в писмото до кмета, всички поръчани настилки, оборудване са доставени. Всичките са с сертификат, всичките
са поръчани съобразно изискванията на администрацията. Аз не разбирам, пак казвам, защо това министерство, вместо да си върши работа, защото програмите им са безобразни, не функционират, те не работят и в момента тръгват по този път, който ви казах. Айде сега да търсиме да ровиме назад, за да оправдаят нещо с нещо присъствието си там. Добре, въпросът е все пак една зала имаме построена. Колко състезания по волейбол и баскетбол са проведени? Кошовете сменяли, на стейката позволявали да си играе там? Провеждането на състезания зависи от два фактора. Колко пари Министерството на спорта е дало за провеждане на домакинства? Има ли спечелени домакинства на световни, европейски първенства, световни купи и така нататък? Ми в момента има 5 зали, които се конкурират за едно домакинство. 5 зали. Всяка една федерация избира в коя зала да се проведе мачовете. По волейбол, по баскетбол, по дигане на тежести. Нали? Имат заявки хората. Аз не им знам програмата. Аз съм... От 2 години и половина не съм в управлението на министерството. Гледах репортажи, в които кошовете не отговарят на нуждите за игра и се сменят други. Не е верно, в доклада пише, кошовете има дребни козметични забележки, които са отстранени. Това пише в доклада на директора на дружеството. На кого да вярваме? Официален доклад, който отива. Не знам на кого да вярваме. Гледам репортажи, гледам... На спекулации, какви репортажи? Гледам колко е отбора са играли там. Това мога да проверя и да преценя. Не съм ходила да... И не знам каква трябва да е настилката за волейбол. Дори и да отида. За да се играят състезания на дарено съоръжение, трябва да има желание на федерацията да използва дали арена София, дали дворец на културата и спорта във Варна, дали залата в Пловдив, дали залата в Бургас. Преди беше лесно. Имаше една зала във Варна, всички състезания бяха там. Вие казвате, ако там не се играят мачове и няма състезания, не защото залата не позволява поради технически причини, а защото те избират други зали. Това ли е отговора ми? Календара на всяко спортна федерация, то се прави за година напред. Залата беше отворена, мисля, че тази пролет или лятото, не си спомням дата на отваряне на зала. Тоест, към момента на отваряне на откриване на съоръжението, календарът е бил разпределен. Да, има установени по този доклад също, виждам, защото няма как от друго място да знам. Има установени дефекти в самата цементовата настилка долу, които в момента се отстраняват. Има предписание, дарено от хората в министерството и от академика, които строителя в момента отстранява. И оттам нататък вече няма никакви пречки да се монтират каквото искат съоръжения. Ма за да има писта монтирана, трябва да има състезания по лека атлетика. Да. Сега, тук става малко дума срещу дума. Вие казвате директора там на залата, не, който... дума, аз цитирам доклад и писмо. Да, доклада на директора или одита го прави, на министерството. Одита го извършва. Това е дума срещу вътрешния, дума. Вътрешния одит. Ми не е дума срещу дума, да направят проверка. Ние сега в комисията... Одита казва едно, директора казва друго. Хората, които отговарят за управлението на залата, казват тук е оборудването, тук са си сертификатите. Пишат доклад до човека, който отговаря за вътрешния одит в министерството. Оттам нататък да седнат да се изтиковат нещата, какво пише техните харти. Затова в сряда сме извикали на комисията по въпроса за децата, семейство, младеща и спорта. Поканили сме директора на академика да разясни как стоят наистина. Много е важно, защото очевидно хората в министерството не знаят. Очевидно е. Добре. Очевидно е. Ще чуем. Благодаря ви за този разговор. А след много кратките реклами ще разговарям с Кристина Петкова от Продължаваме промяната, Демократична България. След разрива примирие в сглобката. Как става това?